One, two, three, four, hey! One, two, three, four, yeah! One, two, three, four, hey! One, two, three, four, yeah! One, two, three, four, hey! One, two, three, four, yeah! One, two, three, four, yeah! Подържете! Подържете огъня! Подържете! Ти ги дам! Ти ги дам! Велик е нашия войник, велик, велик, велик. Динамика, динамика, динамика. Още динамика, малко. Скъпи приятели от Берковица, това е като бяла роза, но слава Богу без този текст. Така че възползвайте се, ако не знаете как се играе, аз ще ви покажа. Да сляза ли да ви покажа? Слизам! Бей, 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 бей! Бей, бей! Айде! Да! Ето така! Лапите топ! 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 Северо-Западна България, няма как. Тия моите колеги са оперирани от думата динамика. Няма динамика. А пък като се свириш, така край. Аре, дай, дай! И се сега представя моя астрален брат, брат Близнак. Както се казва в един филм. He is my brother from another mother. Мишо Николов, Кроушин, Монтана, България, първи коридор.
приемствеността. Така че най-младия, най-красивия от Берковската дъпва музика, момчето, което още се пълни със сок, специалният му извети за Петко на трупета! Айде!